той ще намери най-различни мотиви, за да докаже, че не е добре да се краде. De asemenea, o să-ți spună că este bine să-ți respecti părinții. Също така ще каже, че е много добре да уважаваш своите родители. Să fii fidel partenerului tău. Да бъдеш верен на своя партньор. Să fii onest, corect. Да бъдеш честен. Normal, să nu iei viața altuia. Să nu iei viața altuia. Да не отнемаш живота на някой друг. Dar când vine vorba de porunca a patra de sabat, но тогава, когато става дума за четвъртата заповед, за съботата, cu siguranță ar putea să fie de acord cu ideea odihnei. Със сигурност той може да бъде съгласен с идеята в нея за почивка. Trăim într-o societate obosită. Защото ние живеем в едно общество, което наистина е много изморено. Dar nu este nicio explicație pentru care trebuie să ne oprim fix în ziua 7. Но нямаме нито едно обяснение защо трябва да спрем да работим точно в събота. De aceea, sabatul dintre toate poruncile este prin excelență testul perfect. И за това съботата от всички останали заповеди е онзи перфектен тест. Singurul motiv pentru care prezim sabatul este pentru că Dumnezeu a zis așa. И единственият мотив, поради който ние пазим или се почиваме в събота, е понеже Бог така казва. Mai departe, по-нататък, capitolul 14, 14 глава на Откровение, aflăm mai întâi că este